брати и сестри, днес отново е време за молитва. Помощта ни е в името на Господа, който направи небето и земята. Нека да чуем думите на 32-я псалм. Блажен онзи, чието престъпление е простено, чийто грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие, в чийто дух няма измама. Когато мълчах, увехтяха костите ми от охкането ми всеки ден. Понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен, влагата ми се превърна в лятна суша. Признах греха си пред теб и беззаконието си не скрих. Казваш, ти изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив, на време, когато може да се намери то. Наистина, когато големите води приливат, те няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое. Ти ще ме пазиш от скръб, с песни на избавление ще ме окружаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху теб ще бъде окото ми. Не бъдете като кон или като муле, които нямат разум, за чието челюсти трябва оглавник и узда, за да ги държат, иначе не биха се приближавали към теб. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господа, мило ще го окръжи. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници, и викайте с радост всички, които сте с право сърце. Амин. Нека да чуем и откъс от Евангелието според Йоан, 5 глава, от 19 до 24 стих. Затова Исус им каза: истина, истина ви казвам, Сина не може да върши от себе си нищо, освен това, което вижда, че върши Отец, понеже каквото върши Той, същото върши и Сина. Защото Отец обича Сина и му разкрива всичко, което сам върши. Ще му покаже и по-велики дела, за да се чудите вие. Понеже както Отец възкресява мъртвите и ги съживява, така и Сина съживява тези, които иска. Защото и Отец не съди никого, но е дал на Сина власт да съди всички. За да почитат всички Сина, както почитат Отца. Който не почита Сина, не почита Отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт към живот. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство за сряда, 20 май. След като получих няколко предложения да участвам в мисии, които не мисля, че отговарят на това, което Бог очаква от мен, приятелката ми Ан ми предложи да напиша своя мисионерски възглед и план. Мислех, че такива планове съставят само компаниите, но с нейна помощ написах изложение, включващо няколко неща, които смятах за ключови в Божието призвание към мен. Сега, когато получа покана да взема участие в мисия, мога да се съобразя с написаното и да реша дали предложението отговаря на служението, което Бог ме призовава. Исус също имаше мисия. Той каза: аз не мога да върша нищо от себе си, защото не искам моята воля, но волята на онзи, който ме е пратил. Въпреки че не много хора разбираха неговата мисия, той я следваше неотклонно. Всички ние имаме задача. Ако не знаем какво Бог очаква от нас, можем да го попитаме и Той ще ни покаже правилната посока. Когато знаем какво се очаква от нас, ще бъдем фокусирани върху своята мисия. Господи, благодарим Ти, че ни възлагаш да Ти служим на тази земя. Молим се в името на Исус. Амин. Мисълта за деня е: каква е моята мисия? Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, ние издигаме сърцата си към Теб с благодарност и прославяме името Ти за всяка Твоя милост. За живота и здравето, за любовта и приятелството, за добротата и милостта, които всекидневно следват нашия живот. Ние Те прославяме, о Боже. За всички чудеса и красотата на земята, за всяка истина, за всяка чистота и справедливост. Ние Те прославяме, о Боже. За мисията на Твоя Син Исус Христос, за милостта и истината, която дойде чрез Него в света, за Неговото послушание до смърт на кръста, ние Те прославяме, о Боже.
за Неговото славно възкресение и възнесение, за Неговата слава и за Неговото вечно царство, ние те прославяме, о Боже. Святия Дух Утешителя, за Твоята свята църква в целия свят, за Твоето Слово, за таинствата и всички дарове на милост, за общението на спасените на небето и земята, ние те прославяме, о Боже. Слава и благодарност да бъдат на Тебе, Всемогъщи Отче, чрез Исус Христос, който живее и царува с Теб и със Святия Дух, от сега и до века. Амин. Господ ти е пазач. Господ ще те пази от всяко зло. Ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог наистина да бъде с всички нас.